Здравейте, аз съм Криса, вие сте с предаването на 359 TV Shortcut за екстремни спортове и начин на живот. За първи епизод на предаването ще ви заведа на годишната четвърта подред среща на лонгбордистите. Там ще има много забавления, много каране, много трикове, но и много падания. Ще ви заведа на един урок по скейтборд, който ходя лично аз. Там ще разберете какво е най-основното за проходите в скейтборда. You know he cheated, took what he wanted, and now you're blooded. Sucking up to the devil, stepping down a level. It's who they fear is you. Who protects us from us and you for you? Yes, and it counts. The 40 ounce. I sued them bastards, yeah, they got bounced. I did them like a demo, threw them out the window. I took a 98 cause I never liked a limo. But pump, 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 pump it up. A mad rhyme, so mad times, that's what's up. Some ain't gonna change. I got them in a the range. I got a rearrange, so I'm building back your brain. Wrecking records with focus stuff. Am I loud enough? Yeah. You got to give it up. Здрасти! Здрасти! Да те видя. Вие бяхте от хората, които инициирахте поредната лонгборд среща. Да, много готино се получи и много хората се събраха. Първо ми обясни, ето аз сега като един лаик влизам в магазина и искам да карам лонгборд. Като начинаещ обикновено трябва човек да се научи, нали, в началото да свикне за дъската. И може би е по-подходящо за него да е малко по-дълга дъска. Много готина дъщица, за начинаещи е много подходяща, за момичета също е много подходяща. Има няколко варианта за пинтели. Това е 40 инча, но е по-дълги. Ако е някой по-висок и по-тежък, като малко по-голяма дъска, по-добър вариант. Сега нещо да кажем за протекцията. Ами протекция и предлагаме каски и пакети, които в момента мога да покажа, имаме. Такива три паци или два паци предлагаме, които имат в себе си на коленки, на лакътници и на китници, което е идеално за начинаещ като цяло и естествено задължително каска. По представляе на своя ръкавица, тази има дупки доста за проветрение, тук е велкро, което може да си настроиш на лаката и всъщност тази плочка, която може да се маха и да се подменя. Тя всъщност прави контакта към земята. Тези ръкавички конкретно са много яки, защото това фосфорицира на тъмно и като слайдваш мерише, има различни цветове и различните цветове мерише. Да, тук те са изригнали много сериозно. Най-важното като избираме лонгборд е да знаеме къде ще караме и какво искаме да ни даде този лонгборд. Както виждате, лонгбордове всякакви, но вие трябва да дадете тази информация на човека, който ви ги продава. Колко сила сте, къде ще карате, какво искате да изпитате като усещане от този лонгборд. Сега тръгваме към годишната среща на лонгбордистите. Тя ще се проведе на спота в Борисовата градина. Това място не е случайно избрано, а е едно от местата, които е с гладък асфалт и постоянен наклон. I remember when you used to act shitty and pass. Saw the video, now you won't give me the ass. It's all love though, money make the world rotate. Момичетата в този спорт не са много, но пък всички са качествени. Няма нито една позиорка, която просто да там да позира с новите си дрески и да не знае за какво е там. We always cause trouble when we go to Bugatti. We're just some men that's on the mic. And when we
Bugatti. Clean up the party. We always cross club when we yellow Bugatti. Е, сега тук успях да дръпна един мой човек, Боянчо. Олдскула. И аз почнах на 7-8, може би, да, 7-8, 20, на 23 май спрях да карам. Спрях карам скейт, защото почнах много да се троша да скити, майка ми ме вика. До сега, нали, до преди няколко години ти купува кара, сега ти купуваш ти, обаче в крайна сметка ти ги чупиш като орехи и трябва нещо да, друго да спортуваш. И после почна инлайна. Инлайн скейтинг. Инлайн скейтинг? Да, инлайн скейтинг, години. И сега ще карам. Или не, ще карам. Не, не. Ще карам. Каквото има да се търкаля, сме си град. Караме до последна капка, no, кръв, после ще млати да скока. Не, бе, нищо ме няма, аз нямам една ступа на кожа. Да, да, да и съвет. Ами съвет. Съвет е, че трябва да се спортува, защото последните години много ми е така да седява работата в офис и почна нещо да ме боли кръста и сега се оказва, че на 35 пак трябва да почна да карам скейт или нещо, което да се движа, защото почват да идват проблеми за хората, де се подвижат. Това е съвет. Айде, сега се върнем. Пик! Подобно създание, особено сега, просто се събираме от всички краища на държавата и от последните държави. Това кой ще печели, важно да покажеш лево, но кой ще печели или какво не е толкова важно, колкото цялото това нещо ще се получи. Нали казахме, че няма да е като интервю, а Крис не може да излезе от схемата на интервю. Крис, нали се разбрахме, все едно сме се видяли. Добре, парка. Е, не, все едно не се видяхме, ти изкара цяло мероприятие. Да, така, а сега вече не преди къде на интервю. Свещите, свещите ги затапах, след като си сложих ръкавицата за Power Slide и забравих в същия момент да правя Power Slide, се плеснах, но в общи линии за 3 години това ми е първият демидж от Лондон. Какво ти дава каране? Карането ли? Абе, не знам дали е карането, но знам, че сме намерили най-приятните неща от живота. Абе, не знам да си... Това да се спуснеш, да хлъзнеш и така нататък, това е нещото, което деца вика, не мога да го вържа с каране, а го връзвам с начин на това да си починеш свободното време. Това го знаем и двамата. Починеш с каране. Да, еми няма друго, което да ме направим поне мене толкова... Свободен ще се отпочина в образа. Кай ми сега, що лонгборд, а не скейтборд? Ами лонгборда, знаеш що го взех? Що? Човек, като има работа в града, трябва да ти кажа, че в центъра е най-добрата алтернатива за бързо придвижване и да ти е приятно. Да оставиш колата и... Да! Даже, колелото е по-трудно. Даже и колелото трябва да го заключиш. С лонгборда парка свършва за 3 минути. Няма значение кой парк си риташ, ще два пъти парка свършва. Ти еш до другия парк, риташ се два пъти, паркът свърши. Те ти вика, наистина е много бърза алтернатива за разхождане, но ако трябва да съм честен, най-тайната съставка на лонгборда, на мой лонгборд е, че комбинира карането на сърф, no, на сноуборд в дебел сняг и малко от скейта. No. Значи ей тия трите неща, точно моя лонгборд. Точно какво лонгборд е най-специалният лонгборд. Yeah.
don't wanna be a player. I don't wanna be playing no more. I'm not a player, I just fuck a lot. Сърфистите в Калифорния са решили да обяздат и улиците и по този начин се е създало течението на лонгборда. След това обаче скейтборда засенчва лонгборда и става много популярен, докато група лонгбордисти остават верни на идеята и ето днес вече избухваме изцяло с лонгборд. Защо е интересно? Защото е много достъпно, много лесно се кара. Да, има и много трикове, но не е толкова трудно като скейтборда. Тук усещането вече е за скорост, бързина на реакцията, самия този слайд, който се прави с лонгборда, за да се спре. И фъна е много по-различен. Това е като да караш сноуборд или ски. Най-после с организаторите, главните виновници на всички мероприятия, свързани с лонгборда в България. Организатори на мероприятието са Long Day Boarding. Това е една организация от много креативни и сливи хора. Христо Дженев, дългогодишен състезател по лонгборд, деятел и доброжелател. Мартин Раднев, фотограф. Страхотен лонгбордист, може би на спид дисциплината е един от най-добрите. И кръстача, на който още не му знам името, но това не пречи да е човека, който внася много качествена екипировка и който дава много на борд сцена. Препоръчвам каска на коленки, на лакътници и на китници. Не си мислете, че на вас няма да ви се случи. Точно на вас ще ви се случи, когато протекторите са ви някъде и те няма да ви бъдат полезни. Не е задължително да бъдат стегнати, но е задължително да бъдат на вас. За каските препоръчвам да бъдат с адаптер. Когато паднеш, тя да ти остане на главата, не да си скимбари някакви настрани и да ви нарани. Unless it's pawn in the terror squad. Beating niggas down something too late. Най-важното, като решиме да караме скейтборд, е да знаеме кой ни е водещия крак. След като решим кой е водещия крак, а ние имаме два начина да разберем. Единият начин е да си представим една футболна топка и ако шутираме с левия крак, той е силният крак, той се слага отзад, т.е. ние сме с десен водещ крак. И кое е строго индивидуално. Няма нужда да гледате от вашето приятелче, че е с ляв крак и вие да карате с ляв крак. Това зависи единствено от двигателната ви култура. След което трябва да се научиме да се засилваме. Основната позиция в скейтборда е предния крак се слага зад болтовете. Общо взето краката трябва да бъдат на една линия. Колкото стърчат пръстите, толкова да стърчат и петите. И тежестта да бъде равномерно разпределена между двата крака.
Най-удобната стойка е да станете като папен. Задния крак се слага над задните коленца, предния крак се слага над предните коленца и се завърта тялото. Ето това е основната стойка в скейтборда. Колената да могат да се сгъват и разгъват. Сега съм на път към стадиона Силолевски, зад който ще се проведат Urban Games, каквото и да значи това. Приятели вече ми казаха, че ще има рампа, ще има кънки, много яки трикове, защото най-добрите карачи на България са там. Организиран от столична община. 7 спорта в 7 дисциплини, от които 4 екстремни, което нас ни интересува. Гледайте и забавлявайте. Избухвам към екзодия, готов ли си рапърът от Стургозия? K1X, яко стрес, готови ли сте да изпием баскетбол на X? Цял живот човек трябва да се занимава с баскетбол, за да мога да кажа, че в крайна сметка е добър. Според мен ферплей е едно от най-важните неща в играта и трябва да има уважение между двата отбора. Drinking 40 flips.
real shorties living on their lives. You couldn't stop us. Look, as I got my Glock, fuck the coppers. Hanging on the block, slanging rocks and making profits. I couldn't fuck with the school life. I was a fool. I played a motherfucker for a tool, man. Tonight I'll be the night, guess what we thinking? Hustling in the rain, felt no pain, cause we drinking. Playing them hoes like we know. Казвам се Николай Петров и съм от Монтана. Карам BMW от 8 години. Флеер се казва трика. Това представлява задно салто с 180 на рампа. Най-важното нещо, което човек трябва да има, когато иска да кара BMW, е желание. It's dead and gone and dirty blurry. Sometimes my eyes still get blurry, cause I'm losing all my homies in the worry. I got my back against a brick wall, trapped in a circle, boxing with them suckers till my knuckles turn purple. Mama told me, son, there'll be days like this. Don't wanna think so, I hit the drink and say blitz. We have plans of being big time cheese, rolling in my cars, moving the keys. And now I'm rolling. Tell them to keep your и съм част от организацията на това мероприятие тук. Лично ние знаем за събитието от есента, което го прави около 8-9 месеца, но реално по-сериозно се занимаваме от един месец много активно, за да може това да се случи. На целия ивент има 7 вида спорт, от които 3 са екстремни, 4 всъщност са екстремни. А това са 3 дисциплините, които, както виждате на този парк, карат скейт, блейд и BMX. А на рампата за нас, която е 4 метрова, ще карат блейдове точно след 15 минути. Спонсорите на първо място Столична община, която се явява и главен организатор на това събитие. За кампанията Европейска столица на 2018 това е първото събитие, което се случва. И да ви кажа честно, спонсорите са клубовете и хората, които се навиха и дадоха всичко от себе си, за да направят това събитие. А няма да споменавам брандове. Има много други ивенти, които са в подкрепа на тази кампания Европейска столица на спорта 2018. Yeah. The wild style fashion is smashing hits, make it hard to adapt to this. Put pizzazz and jazz in this, the cash in this, master this, blast this, and make a clap to this. DJs throwing cuts and obey the crowd. Just pump the volume up and play it loud. Hip hop's embedded. Before I said I wouldn't let it, but me and the microphone is still magnetic. Straight off the top, I knew I'd be forced to rock. Dead floor to stock, the spot scores. Няколко пъти спадна, за да изглежда по-трудно, да изсисус го прави по-често. Аз съм Киро от Team Disaster. Правиш нещо, падаш, опитваш пак и пак, докато то не се получи. А в следващия малки стъпки, малко малко и слушаш съветите от по-напред, нали? Нещата върват нагоре. Трябва и да взимаш предпазни мерки, т.е. да ползваш каска и да не се надценяваш, т.е. да пробваш неща, за които още не си готов. And raw style from the shores of Long Island, the Panama Canal. Intellect pictures shoot trends like a clothes designer. I'm in effect quick. Павел, приятно ми е. Колко време? Карам. Ами от почти 20 години. Времето лети бързо, като е приятно. Най-важното за този спорт е да не се отказваш и да караш за кеф. Ние като цяло караме доста често, така че ако се засечеме на сесия, винаги помагаме на някой да започне и да прогресира. В София може да започне. За начало, окей, паметника на Съветската армия, скейтпарка, студентски град е доста добър също. И се надяваме скоро да имаме място, където перманентно да държиме тази красавица. Екипировката също е важна. Най-важно е да се кара с протекция, най-вече каска. Моят любим трик е задно салто. Никога няма достатъчно хубаво задно салто на рампа. Винаги може още. Цяло жените са много по-малко от мъжете. Според мен е напълно нормално, не знам защо така се получава. Разбира се, нивото е някакси по-ниско. Само аз да допълня нещо, че може би тя е единственото момиче блейдове, която може да прави задни салта. Yeah,
hear the sound. Through town to town, until it's world renowned. And I rock New York City on from the law, the microphone lean back, you know what I mean? With the death to his part. Не случайно ги мачкат из цяла Европа, не случайно, че ги намачкат из целия свят. Това са нашите момче. Те са страснали на една и нищо и никаква рампичка, сами си я заваряваха и си я правиха 1001 години и най-после си имат някакво съоръжение. И е тук искам един призив. Е за тия хора, те заслужават, трябва да имат условия. Това беше шорткът за днес, да съм Крис. До още екстремни преживявания бъдете с нас и следващия път най-лудото предаване. Hold it down when it drop, you know it's diggy when you hear the sound. From town to town, until it's world renowned. And I rock New York City all year round. Rockin' my law, the microphone theme is back, you know what I mean? To death do us part, it's on. Forever. Once again, back here.